Слушайте само за какво става въпрос. How is diversity and diversity How is diversity and diversity targets working into the Aviate Academy? We have committed that 50% of the classes will be women or people of color. Today, only 19% of our pilots at United Airlines are women or people of color. В United Airlines, авиокомпания, казва, че това, което ние ще целим, целенасочено, съзнателно вземем това решение и това искаме да направим, е 50% от наетите нови служители да бъдат жени или не бели. Замислете се какво означава това нещо. Трябва ти 10 капитана, пилота на самолет. Пускаш обява. Тъй като 70% от хората са бели, статистически погледнато, 70% от белите хора ще кандидатстват за твоята позиция. Не 70% от белите хора. От кандидатствалите ти 70% ще бъдат бели. 30% ще бъдат от други цветове. Ти успей. Нещата са още по-дистортни, защото това, което казах, не е вярно. Най-вероятно 80-85% от хората, които са кандидатствали, ще бъдат бели, 15% ще бъдат други. На въпроса защо? Защото наистина такава е в момента реалността, че белите хора средностатистически са по-богати от тъмнокожите. Съответно, средностатистически има по-голям шанс да се учили в нужния университет, за да може да кандидатстват на високо квалифицирана работни места. Така, значи, ти имаш 75% кандидати бели, 15% други. Така, от всичките тия кандидати, колко процента според вас са жени? Колко процента? Случайно ли е това, че няма жени пилоти толкова много, колкото има мъже пилоти? Замислете се, случайно ли е? Чиста случайност, човек. Няма никакво такова, как се казва, логично обяснение. Не е вярно. Това е едно полицаите. Защо в полицията няма 50% мъже, 50% жени? Не? Що няма? Що по тия нефтодобивните такива в дълбоко в океана, как се казаха бе, че ми излезе думата от главата, нефтини и такова, що няма платформи, що няма аджеба там 50% мъже, 50% жени? Случайно ли? Ми не е случайно. Стандартното е за мъжа да отиде командировка на майната си да бачка там. Не за жената. Не за жената. Колко момиченца малки, като ги питат, като пораснеш, каква искаш да станеш? Каза, пилот, искам пилот на самолет да стана. Колко от тях казват полицай да бъда? Не да ги няма, не да не съществуват, но не са мнозинството. Просто не са. Колко жени, пожарогасители, не как беше думата, вече ми излезе думата от главата, пожарникари. Колко жени пожарникари има? Не да няма. Въпреки че не съм виждал нито една, но не да няма. Сигурен съм, че има. 10%, защото не съм сигурен, обаче виж, че има. Но защо не са 50-50? Случайност ли? Или просто няма жена, която като е малка каже, човек, като порасна, ако знаеш каква пожарникарка ще стана, брат с Маркуча направя, ще ги отрепя всичките. Няма, просто няма. Това е реалността. Напълно нормално е в определени професии да са повече мъже, отколкото жени. Напълно нормално е в определени професии да са повече белите хора, отколкото другите. Защо? Просто защото за определени професии е нужно определено образование, което се оказва обаче, че е скъпо. И което се оказва, че наистина има значение къде си тръгнал. И то спечага вика, слагаме си го за цел 50% от наетите хора да бъдат жени или да бъдат небели. Какви са ви целите? Ние това, което сме решили, we have committed. С другим ще го направим. Това са ни условията. Точно това ще направим. 50% of the classes will be women or people of color. Today, only 19% of our pilots at United Airlines are women or people of color. Само 19% в момента, 20% да кажем, са небели или жени. 20%. И нашата цел е това нещо да го превърнем да бъде по-голям процент, да бъде, как се казва, 50%. Добре? Значи това какво начало? Отново, пуснал се обява за работа, трябват ни 10 пилота. Добре. Почват хората кандидатстват. 85% от кандидатстващите са мъже бели
2% там са, 83 са мъже бели, 2% са бели жени и имаш 15% други цветове, които са в тях и жените им. Така. И ти ми казваш, от тия всички кандидатствали, ще взема 5 най-добри бели мъже и другите 5 задължително да са жени или с други цветове на кожата, дори и те да не са най-квалифицираните и най-правилният избор за моята компания. Замислете се. Така ли се прави бизнес? Така ли носиш най-добрата възможна услуга за твоя клиент? Това повдига ефективността или намаля ефективността, когато наемеш не най-добрият кандидат, защото той не е с правилния цвят на кожата или той не е с правилния пол. Замислете се. Седно в баскетбола с цел diversity да кажат, един отбор, баскетболен отбор да каже, ние ще наемем, казали сме си, за нашият отбор минимум 3 азиатеца и един тъмнокож и останалите ще бъдат бели. Тъмнокожи е твърде много има, заради това няма ги наемаме. Без значение колко са талантливи, колко са добри, не знам си какво. И освен това, също така казваме, че твърде много са невисоки играчите. Ще наемем играчи, които да бъдат максимум 1,70 м. Нали? 50% от нашите играчи ще бъдат 1,70 м. Замислете се какво самоубийство е в баскетбола. Вместо да имаш 2,20 в баскетболни играчи, ти да наемеш 1,70 м, за да имаш diversity. Да не са само високи, ами да имаш и ниски играчи. Замислете се колко малумно звучи. Защо звучи малумно да наемеш ниски играчи за баскетбол? Защото другия просто е по-добър, нали? Другия има предимство. Какво е предимство? По-висок е. Може да направи чадър, нали? Може да скочи по-високо. С по-малък скок, по-високо скочи, просто е по-дълъг, нали? Заради това не наемаш 1,70 м, наемаш най-талантливия, най-добрия. Не да няма. Не да няма баскетболисти, които да са по-ниски. Но те са малцинството и те са най-талантливите от по-ниските. Повече са високи. И сега въпрос е следния. Отново. Да се върнем към авиацията. Вместо да наемаш най-талантливия, най-добрия, най-справящ се, ти да тръгнеш да наемаш някой просто защото е жена. And by the way, from all the data I've seen, that's the highest of any airline in the country. И само виж колко казва, и се хвали. Само да ви кажа между другото, 20%, които ние имаме, жени не бели, е най-високото ниво в държавата. Другото е казват, ние много добре справим. White males don't just dominate in the cockpits, also in the C-suite at United Airlines. И вика, мъжете не само, че доминират като пилоти, Well, look, at United, I'm proud of the ами освен това доминират и в in the C-suite, което даже не съм сигурен между такова начало. Не са много богати хора. diversity that we actually have in our C-suite. I think if you look around corporate America. Correct me if I'm saying though, so this is just based off your website, the people you list as executives, but out of 11 people, 3 are women, I believe 1 is a person of color. That's correct. От 11 пилота, 3 са жени и един е не бял. But, you know, in corporate America, I think, you know. That's a low bar. How do you raise your own bar? Well, a lot of this is, you know, focusing on it. We have programs to, one of the things we do is for every job when we do an interview, we require women and people of color to be involved in the interview process, bringing people in early in their careers as well, and giving them those opportunities and creating a stronger family. Ужас. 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 Буквално ужас. Ужас. Минавам през чата и започваме да си говорим за Саманта. Слушали сте да Have a Dream. Много интересно как всички са по 30%. 32%, да, слушал съм я. 34%, само знам, че има. 33%, за първи път чувам. Аз знаха всичките 33, видяхте ли? Всичките бяха 33%. Найс. Netflix вече направиха Ахил Черен. Нали знаете мемето за... не искаш Тарзан. Поне Тарзан е в безопасност. Чакайте малко. Мим Тарзан is safe. Ето го.
Поне Тарзан, героя, който е бял, нали, по историята на филмчето, ето, Тарзан, поне Тарзан е в безопасност, няма никакъв шанс да го заместят с тъмнокож, защото само си представете Дисни, нали, ще имат ли топките да сложат един такова тъмнокож, който да започне да вика и да крещи и да се прави на маймуна. Идеята е, че веднага ще почне такова, как се казва, баклаша, нали, ето правят таковата, подиграват се пак на тъмнокожите, изкарат ги като маймуни и така нататък и така нататък. Който не е лайкнал, знае какво да направи, точно така. C-Suite са директорските постове, CEO, CFO, CTO и така нататък, ясно да C-Suite. Имаш филм с Исус Негър. Вие сменете на Троя, примерно беше филм с Оскари. След десетилетия, които има ремейк, трябва да преправят, ако искат да има поне номинация за Оскар. Главните роли трябва да има негър, гей и жълт. Ужас. Ужас. Има жени коса пожар, без да се пожарникарки. Абсолютно не схванах какво имаш пред. Феминистките имат цели, които не са в мой интерес и не си комуникирам с такива. Аман опити да изравняват. Жените и мъжете никога няма да са еднакви и това е окей. Не знам защо трябва да насилват нещата. Буквално. Само си представете, че трябва да има примерно казвам, защото не съм сигурен, може да се окаже, че е така. Holy shit, чекам, ако съм право, скрил съм браузър. Равно количество, примерно, мъже и жени фризьори. Разбирате ли? Чакайте само скам. Изброй ми 10 професии, които се доминират главно от жени. Тоест най-много процент от работещите я са жени. Дай ми и процентите за всяка. Тъй да видим кой ще каже. Барда. Дали нямам на 100% доверие, но горе-долу. Бебешки синджир. Съществува ли такава професия или това току-що изплюи някаква тотална глупост? Какво е бебешки синджир, подявате? Помощник в детски градини и начални училища. Holy shit. Сестрински грижи. Помощник в грижите за възрастни. Асистент по социални услуги. Детска учителка. Рецепционист. Секретар. Счетоводител. Продавач. Тези професии са доминирани от жени от различни причини. Някои от тях, като например грижите за деца и възрастни, се считат за традиционни женски професии. Очакайте малко, че ни показвам екрана. Така. Други, като например счетоводител и продажби, са професии, които изискват социални умения и комуникация, които често се считат за женски качества. Важно е да се отбележи, че тези проценти могат да варират в зависимост от страната или региона. Например, САЩ процента на жените професия бебешки синджир. Какво е бебешки синджир, бе? Докато в България този процент, например, 98%. Каква ми беше мисълта? Сено, представете ли си, сега в домове за стари хора или, как се казва това, родилно или детски градини да почне борба за изравняване, нали, равенство между половете и да кажат тази година сме си сложили за цел, поставили да наемем 50% мъже. Представете ли си колко по-ниско квалифицирани, колко по-хора без желание, не знам с какво, ще се явят там на работа. Представете ли си? И ще наемат куцо и сакато, чисто и просто за да могат да наемат 50% мъже, 50% жени. И някакви свръхквалифицирани жени, които ще вършат страхотна работа, няма да ги наемат на работа. Какво представлява работата бебешки синджир, която написа, че е 99,7%. Терминът бебешки синджир се използва в описването
описване на група от жени, които се грижат за бебета и малки деца в домашни условия. Да, гледачки. Тези жени обикновено са самостоятелни, заети и работят от домовете си. Те могат да бъдат наети от родителите на децата или да работят с агенции за гледане на деца. Хранене на бебета и малки деца, смяна на пелени, изкъпване на бебета и малки деца, четене на приказки и игри с бебета и малки деца, събуждане на бебета и малки деца през нощта. Само замислете. Представете си някакво семейство, което каже: твърде малко мъже работят тая професия, искаме да изравним нещата, да няма така привилегированост на жените, главно жени да работят тази сфера. Това, което ние ще направим, е да си наемем мъж детегледач, мъж, който се грижи за моето бебе. Замислете се. Вие бихте ли го направили за вашето дете? Бихте ли казали не. Твърде голям дисбаланс има. Аз като пусна обява, първо замислете се колко процента мъже ще кандидатстват. Разбирате ли? Колко процента? Пише, търся дегледачка за детето ми от една годинка, защото трябва да се върна на работа, свърши майчинство, трябва ми дегледач или дегледачка, която да се грижи за моето дете от 1 до 3 годинки. Колко процента от хората, откликнали на обявата, ще бъдат мъже? Колко процента? Аз не знам 10% дали ще има. Суб 5% няма човек. 1 на 20 може да е мъж. Всички останали са жени. И ти я кажеш: о, човек. Много голям дисбаланс има, а сега ще има мъж. Задължително. Мята с квалифицирана, тя е много добра, ама не става човек. Жена е. Абсурдно е просто. Този ще се грижи и за жената, не само за бебето. И като фалират някаква компания с някоя мултимилионно дело. Това с цветнокожите жени пилоти ще приключи много бързо при първия инцидент. На делото, като се попита да се видят, че е по-малко квалифицирани пилоти, че е имало по-квалифицирани пилоти, но не са наети на работа заради диверсификацията, което е заради дискриминацията. Така, сещам се, миналата година водих и така един спор за това дали жените са средностатистически с по-ниски заплати, по-ниско заплащане, отколкото мъжете. И човека беше с твърди убеждения. Да, на жените им се плаща по-малко. И аз как добре? Значи, бъди предприемач, отвори си фирма и наемай само жени. Защото, замисли се, ако на жените им се плаща, примерно, с 30% по-ниска заплата, замисли се, отваряш фирма, без значение за какво е, за програмиране, ресторант, не знам с кой и така нататък. Отваряш някаква фирма. Докато конкуренцията плаща скъпите заплати на мъжете, ти наемаш само жени. Нарочно правиш съзнателна дискриминация, която обаче е в интерес на твоя бизнес. И в тази дискриминация ти наемаш само жени, които са ти просто по-евтин работник. Обаче това въпросът е следния. Той е по-евтин работник, идва ли със същата квалификация? Защото ако с 30% по-ниска заплата ти наемаш с 30% по-ниско квалифициран персонал или по-зле с 50% по-ниско квалифициран персонал, то значи, цена къмто качество, той има по-ниска заплата, но и по-ниска квалификация. И на този човек тезата му беше не, на жените със същата квалификация като на мъжете се плаща с 30% по-малко. И аз искам добре, идеално. Отваряш абсолютно прилно нашата водна фирма или отваряш абсолютно прилно един ресторант и отваряш абсолютно прилно. Те аз знам какво ще фирма за нещо. И наемаш само жени, които са със същата квалификация като мъжете и плащаш 40% по-ниски заплати и буквално припираш 30% от разходите. Остават за фирмата. Holy shit, човек. Гениална бизнес идея. Замислете се. Фирма, която да наема само жени, човек. Даже няма значение за какво е бизнеса. То автоматично става на печала, просто защото пестиш толкова много от разходите. Holy moly. Дайте да го правим печали. Замислете се. Има ли логика в това? Пазара на труда е разумен, защото всеки един частник гледа да си спести пари. Всеки един частник веднага ще наеме жената, която ще му върши същата работа за по-малко пари. Той да не е малумен. Няма да наема жена, въпреки че му свърши същата работа за по-малко пари. Like, hello! Тук сме само крипторасисти, за нас биткоин е над всичко останало. Винаги ще бъде така. Епизодът доста ред пилнат. Имаш лайк от мен.
Тей, дайте продължаваме напред. Сега, започваме да говорим за Саманта. Диляне, слушай внимателно.